Едва ли много от вас знаят за една изключително интересна и до някаква степен апокрифна, полуапокрифна, полузабранена теория за това, че всъщност началото на световната цивилизация, не просто на европейската, на световната цивилизация, води началото си и води така, намира своите първи корени именно от тук, от нашите земи. От територията на днешна България и, разбира се, съседни територии, които обаче през годините са били населявани от българи и до днешния ние можем с право да ги считаме за част от нашето етническо, културно, духовно пространство и наследство, което сме изработили, което ще оставим след нас. За днешната тема, която се казва Българските земи и началото на историята, ще разговаряме с професор Петко Димитров, дългогодишен сътрудник в Института по океанология, в момента работещ в Института по металознание към Българската академия на науките, специалист по авангардни морски технологии, автор на десетки научни разработки, статии, публикации в пресата, книги също така. С него ще говорим за мястото на България, за мястото на българските земи по-скоро в световната цивилизация, в световната култура, в зараждането даже на световната цивилизация. И за това дали някогашният библейски потоп се е случил по днешните български земи и в територията, в акваторията на добре познатото ни Черно море. Здравейте, професор Димитров! Здравейте, радвам се, че в днешния ден мога да поздравя от студиото, от вашето студио, всички българи по случай светлия празник Кръстово Христово. Българските земи, началото на историята е нашата тема. Не звучи ли някак си прекалено обсебващо, прекалено, как да кажа, така грандомански дори, да твърдим, че на мястото, където сега се намира нашата държава, някога е разцъфтявала и се е зародила първата световна човешка цивилизация? Значи аз... Кое ви дава основание да твърдите и да развивате тази теза? Разбира се, познанията ми за Черно море и за старите брегове на Черноморския басейн, за, разбира се, уникалните свойства на Черноморския басейн, ми дават основание да твърдя, че преди около повече от 8-9 хиляди години в района на днешното Черно море и тогава така наречено Черноморско езеро е съществувала високо развита цивилизация. Разбира се, на сегашния етап ние разполагаме с твърде малко артефакти, за да можем да бъдем абсолютно сигурни в това, което твърдим. Но искам да ви кажа, че с проблемите на Черно море се занимавам близо 40 години. Отмина датата 21 декември, където ни предвещаваха апокалипсис преди няколко дена и по този повод наистина е така, просто е подходящо да захванем темата за Черно море, какво се е случило за един апокалипсис, който се е случил преди 8 или 9 хиляди години, считано от днес. На дъното на Черно море, още в 80-те години, ние успяхме да фиксираме древна брегова линия, която я фиксирахме по цялото целият Черноморски шелф, на края на Черноморския шелф, на дълбочина, разположена между 90 и 120 метра, където ние смятаме, че това е бил брегът на Черноморското езеро. Това е било сладководно езеро преди 8-9 хиляди години, където на тези брегове са живели хора. Ние смятаме, че тези хора са дали началото на една от най-древните цивилизации, която съществува в света. Това е именно така наречената черноморска цивилизация, древна черноморска цивилизация или черноморската протоцивилизация. Сега исках да ви кажа, че за единствения достоверен артефакт. Да, вие сте донесли който... нещо, което да. Изключително интересно. Да ни обясните първо за него. Нека първо да го покажем на нашите зрители, може би. Така до... Е, това е така наречената чиния на Ной. Нарекохме тогава чинията на Ной, просто защото беше единствения артефакт на дъното и смятахме, че този артефакт или че тази чиния е от времето на Ной. От времето преди потопа. Нали? За сведение на нашите зрители, искам да покажа, че тази чиния, която е изработена от пясъчник, високотехнологична изработка, нали? Използвани са явно абразиви
хората тогава са познавали абразивите. Вие виждате формата, идеалната форма и симетрия на този предмет. Освен това, в неговата външна част се виждат многобройни писмени знаци. За съжаление, до сега, макар че тези писмени знаци станаха известни по цял свят, тази писменост не беше разчетена. Един от видните специалисти по древни писмености, професор Харман от Католическия университет в Брюксел, на когото беше предоставена чинията, не можа да ги разчете, макар че той разчете знаците от Тартария. Единственото доказателство на практика в момента е тук пред нас, пред нашите зрители и, разбира се, в вашите ръце. Как може да се докаже една такава научна хипотеза, която, разбира се, е много революционна, но между другото на времето и теорията за еволюцията и за происхода на видовите на Дарвин също е била много революционна. Нали, много революционна е била и теорията, че Земята е кръгла и така нататък и така нататък, но това сега са научни аксиоми, постулатите нямат нужда от доказване. Този проблем получи международна известност. И искам да ви кажа, че почти навсякъде в света теорията за потопа, лансирана от нас, се възприема с много голям щах просто. Добре, каква е теорията? Нека да съвсем накратко да разкажем за нея. Сега. Теорията е следната. Вие питате защо? Смятам, че на тази територия са живели хора. Ми рядом, съвсем близко до старите брегове на Черно море се намира до Ранкулашкия некропол. Една най-старата, така се каже, култура, градила сгради с каменна зидария. Намира се некропола Черна вода в Румъния, Варненския некропол и редица други богоборни некрополи, примерно в района Созопол и на южната част на Черноморието, които ние не ги знаем, които ние не сме ги разкрили. Вие виждате, че на територията на цялата страна в момента се вършат чудеса. Намират се многобройни некрополи, многобройни древни селища с възраст около 8-9 хиляди години. Значи, но най-важният, така се каже, мотив за наличието на цивилизация на древните брегове на Черно море е наличието на двата некропола, на Варненски и Дуранкулашкия некропол. Тая цивилизация емигрирала от древните брегове в този регион, на това место тук, в района на Варненското езеро. Тая цивилизация мигрирала в района на Дуранкулак. Ами да вземем многобройните некрополи, многобройните селища, разположени в района на река Дунав, в района на Сърбия. Лепенски вир, Винча, културата Винча. Разбира се, това е един пълен комплекс от факти, които дават основание да приемем, че именно територията на подводната територия днес на България, с древните брегове на Черно море и не само на България, на Украина, на Русия, на Грузия, на Турция. Цялата акватория на Черно море, на старите брегове на това езеро са живели хора, които са дали началото на културата. И ние смятаме, че тези хора, това са кимерийците. Тези хора са дали началото на шумерската култура. Така че шумерският епос, с неговото разчитане, дава основание да се смята, че обект или че твърде възможно Черно море да е било арена на описаните в шумерския епос събития, свързани с потопа. Вие си така правите едни много интересни интерпретации на част от този епос. Вътре се говори за пътешествието на Гилгамеш към Утнапищим, който е всъщност шумерския Ной. Да. И става дума за неговото пътешествие през морето на смъртта. Да. Което е било толкова отровно, естествено, че ако случайно дори те опръска една капка и умираш. Да. Вие имате много интересна интерпретация за този шумерски сюжет. Да, понеже тогава, наистина, описанието на пътешествието на шумерския герой Гилгамеш до острова, на който се намирал тогава Утнапищим, от гостилницата на Шидури и преминаването през морето на смъртта, това е едно от много важните доказателства за състоянието на Черно море веднага след потопа. Тъй като
образуването на сероводорода в Черно море е един изключително много, много важен феномен. Трябва и за това да разкажете. Да. Значи, вследствие на отлагането на огромно количество органичен материал на дъното, започва сулфат редукция, която води до образуването на отровния газ сероводород в Черно море. И именно това е уникален черноморски басейн, че представлява най-голямото месторождение, ако можем да смятаме сероводорода за бъдеща суровина в енергетиката, нали? Че това е най-голямото месторождение на сероводород и на енергиен ресурс в света. Такъв пример няма. Под 150-200 метра в Черно море се намира сероводород, който не позволява развитието на жизни организми в... Да, сам съществуват само сероводни бактерии. Това образуването на сероводорода в Черно море е свързано именно с сулфат редукцията, която е един естествен процес. И името на Черно море носи от морето на смъртта. Защото, погледайте ви, черно. Какво означава черно? Черно означава смърт. Нали? Ако вземем да направим трактовка на тази дума и да я сравним с думата Чернобил, ще видим, че едно и също нещо се случва. Добре, това е много интересно обаче, защото ние сме свикнали до такава степен с името на морето. В крайна сметка това е нашия източен съсед, приятел, това е морската врата на България към света. До такава степен сме свикнали с името на морето, че не го приемаме за нещо, което би трябвало да звучи странно. Само че в следващия момент, ако погледнем през очите на чужденци, които виждат морето само на картата, името действително звучи доста странно. Странно, да не кажем леко плашещо. Кое море е черно? Да. Нали, морето е бяло, морето е синьо, морето е нещо, което ние свързваме обикновено с хубави преживявания, с плаж и така нататък. Нашето море е черно. Искам да ви кажа следното. Тоест, според вас това е някакъв далечен отглас. Това е именно отзвук, далечният отзвук от това събитие, което се е запомнило в човешката история и се е предавало от уста на уста, че това море е черно, че това море е море на смъртта. И сега, като чета многобройните обяснения за происхода на имената на Черно море, повечето от изследователите казват така, ми казват, то е черно, защото каза, по време на бури всичко наоколо е черно. Даже и водата става черна, облаците стават черни. Прочетете се, да видите многобройните обяснения. А другите морета как е? Вие сте обиколили целия океан? Аз съм обиколил целия океан, но разбира се, че картината е почти същата. Нали? Но няма други черни морета. Няма други черни морета. Защо ги няма? Нали? Сега ще помоля нашите колеги в студиото да пуснат първия материал. Имаме два ваши кратки материала, 7-8 минутни, които показват точно това, което правите вие през време на вашите обиколки в Черно море. Какво виждат в момента нашите зрители? Значи това е така наречената нашите обиколки в Черно море, са наречените експедиции. Mm-hmm. Това е последната експедиция през 2011 година, която направихме заедно с нашите американски колеги от Колумбийския университет. Али, какво беше особено интересно на тази експедиция? Това е корабът на Бан ли е? Това е нашия кораб, кораба на Бан, кораба академик. Виждате състава на експедицията, състава на екипажа. Виждате, корабът е готов за тръгване. След малко ще видите и работни моменти на кораба. Какво се прави на кораба, какво се взима, какво се описва. Кое беше интересно от тази експедиция? Значи отново наши обекти бяха старите брегови на Черноморския басейн, изследване на тяхната възраст, нали? Получаване на нови данни за ширината на тези стари брегове и възможност за откриването на споро по-нови спектри, които дадат основания за наличието на древнокултурно земеделие. Изучавайки утайките на Черноморския басейн. Това са хората, които ни изпращат, нали, които ни махат. Ние тръгваме, заминаваме в морето и това е. Значи това е всъщност кораба академик. Искам само едно малко отклонение да направя, да ви кажа нещо много интересно. Този кораб академик нямаше да съществува, ако не беше професор Балард. Когато пристигна професор Балард тук, кораба беше захвърлен. Той за първи път 2000-та година. 2000-та година. Беше захвърлен в Варенското езеро, в Балтата. И се очакваше той да бъде нарязан. Когато дойде Балард, каза Петко, аз имам, каза, едно притеснение, че не мога да намеря, каза кораб.
пък каза да дрънкам нашия кораб под Бостън. До тук, да каза, просто каза, не е икономически изгодно. Викам, Бо пилот, да виж нашия кораб, в какво състояние е. И ако имаме възможност, казвам, да го отремонтираме, той може да стане. Той каза, добре, Петко, уреди на посещение. И на другия ден отидахме на кораба. Това е тук работна атмосфера вече. Да, това е работна атмосфера. Това е моят заместник на експедицията. Аз е тук, сега ще видите лабораторията, в която се работи. Всичко е изпипано, направено от хората. Това са наши изследователи, които работят в момента. Сега ще видите работа в лабораторията, самата лаборатория, взимането на пробите. Така и какво се случва след това с Бауърт? И случи със следното. Аз го закарах на академик. Вземаха от морска администрация един катер и го закарах там. Кораба беше изоставен, върху него беше проникнала трева, човешки бой. Върху на палубата. Да, върху кораба в палубата, първената палуба. И той ме остави, вика, оставям ви тук, каза, дай ми човек, който да ми покаже машината, да ми покаже всичко. И аз му дадох един там от механици, който владееше много добре английски. И капитана и го разведоха и се връща той след 4-5 часа и каза, Петко, знаеш ли, каза, искам да те питам, колко пари струва ремонта на този кораб. И викам, Боб, ремонта на този кораб струва 120 000 долара. Колко? 120 000. Викам, да, 120 000. А ми каза, днес какъв ден е? Викам, днес е четвъртък. Каза, още в понеделник беше получил тези пари. И той тези пари ги проведе на една организация Uni Masters. Спомням си до сега Николай Божилов, който беше, не знам дали е жив този човек, но той свърши една великолепна работа. Успяхме да отремонтираме кораба само за няколко месеца и кораба беше превърнат в едно малко бижу. И разбира се, работихме 2001 и 2002 година. С Балард, много успешно бих казал, много добре, но се получиха неблагоприятни, така се каже, становища и мнения от наши експерти, псевдоексперти. Нали, че сме били търсили малки човечета, извънземни, че сме били проучвали нефт и газ и не знам какви си още простоти бяха изляти масово в печата. Нали, още повече, че тези хора се ползваха с медийна, така да се каже, подкрепа. Пълна медийна подкрепа. А това по отношение на професор Бауърт, меко казано, е доста глупаво, защото той е, може би, най-известният в момента океанолог и океанограф. Той е човек, който е открит Титаник. Един от, така, може би, най-големите популяризатори на наследство на световния океан и на ресурсите, които той е. Той създаде един проект Джейсън. Намирайки се в своя команден пункт в Масачузетс, в своето ранчо, намирайки се, така. Той осъществява връзка с целия свят и показва това, което правят неговите изследователи на море. Разбираш ли? Да. Той създаде една невероятна програма, програмата Джейсън. А той ми е стар приятел, ние се познаваме с него от 92-а година. Нали? И той дойде за да работи върху проекта, по проекта НОИ. Но тук се намесиха много бройни интереси. Какво виждаме в момента? Това е геоложка тръба, която се спуска. Това е 6-метрова тръба, която се спуска. Забива се в дъното, взима утайка, изкачваме на борда, вадим утайката и започваме да я опробваме за най-различни цели. Обикновено за изследване на органично вещество, за изследване на абсолютна възраст и за изследване на различни компоненти, като най-различни. Кислород 18, кислород 16. Изследваме бари, стронци, различни микрокомпоненти в морската, в утайките. От които съдим за времето на тяхното образуване и за спецификата на тяхното образуване. Тук виждате, това са лебедките, крановете. Това е лебедката, мощна лебедка, която осигурява спускане, може да осигури, троса е дълъг 7 км, така че може да осигури работа и Средиземно море. Имате причина времето, когато... 7 км може да се спуска... Да, така. Приборно с 7 км проволка.
Кораба, между другото, в, това е от миналата година, така ли? От 2011 казват. Това е бунт от миналата година. Тъй като нямаме повече не средства. Не се изглежда в доста добро състояние. Изключително. Сега кораба, даже бих казал, че се използва и по Южен поток, използва се по най-различни проблеми. Свързано с фирмите, които проучват за нефт и газ, за различни видове трасета, кабелни, газопроводи и прочее. Така, нека да продължим разговора с мястото на България, все пак и българските земи в началото на историята. Ако приемем действително, да, ние имаме още малко материал, но него ще го видим след малко. Ако приемем действително, че по нашите земи и най-общо казано по земите на Черноморския басейн действително не съществува такава цивилизация, за което доказателства има безспорно много, защо за това обаче не се говори? Аз самото начало казах, че това е една малко апокрифна или полуапокрифна теория. С какво тази теория застрашава нещо? Застрашава ли всъщност тя? Някакво утвърдено историческо статукво? Няма кой да посегне върху тази цивилизация, защото тя безспорно, ако приемем, че може би една от първите, не може би, сигурно са една от първите цивилизации в човешката история, на практика тя принадлежи на цялото човечество. Няма кой да сложи ръка върху нея. Единствената гордост, която остава за нас е, че ние сме наследници на нейните земи, защото на практика това са земите на България. Така вие мислите. Защо обаче не се говори? Така вие мислите, след като изслушахте моето изложение. Но искам да ви кажа, че тази теория, че тази хипотеза, бих казал на този етап, много хора считат за хипотеза, смятам, че има всички основания да я смятаме за теория, бърка в постройките, които имат досегашните историци. Вие разбирате ли? Дори самият Божидар Димитров това му пречи на него, тази теория. На времето Георги Бакалов, светла му памет на този човек, викаше: Петко, ти ще срещнеш непреодолими прегради в лицето на този човек. Аз сега предлагам да видим още малко от вашия материал, който вие сте донесли. Да, сега ще го коментирам. Добре. Да, нека да пуснем, колеги, втората част от материала. Това в момента е така сизифовски труд, ваденето на ядката от трабата. Значи, ядката се намира в пластмасов чохъл. Нали, ние му казваме пластмасов презерватив. Това е геологическата проба, която е завадил дъното. Под голяма дълбочина е в случая. Нали, нашата цел беше да изследваме възрастта на съпротелите и тяхното формиране, т.е. периода на формиране. Оказва се, че те са формирани от 8700 до около 4500 години, читано от днес. И това е, вали се пробата и се откарва в лабораторията, където се дава за опробване. Тя се опробва, описва се, първоначално се описва, след това се отбират всички мекотели вътре, черупки в самата проба и след това се отбират и за по-финни видове анализи. А това е екипа, който работи на палубата. Тяхната задача е да вземат пробата и да я занесат в лабораторията, където има екип, който обработва. Това рутинна работа ли е, която извършва? Рутинна, може се каже, че е рутинна. Или е свързано с някакъв специален ваш проект? Това е свързано с нашия проект, който е с търсене на потопа. Изучаване на потопа. Вие имате, ние после след малко ще ги покажем тук едни снимки, които са във вашата книга за границата, която много ясно се вижда между сладководните, да, и соленоводните утайки, да, което всъщност е, нали, може би най-ясното доказателство за това, което се е случило. Може би единственото, което липсва в момента на вашата теория, е това, което си говорим, че липсват артефактите в, нали, вида, в който вие сте донесъл тук това, което виждаме. Тази чиния, която е безспорно голямо доказателство. Но, какво очаквате да се случи в следващите години? Вие продължавате неуморно да пропагандирате. Аз продължавам неуморно да търся начин да създавам... Да търсите начин да докажете още по-убедително нашата теория. Да създавам организационни форми за търсене на средства в международен аспект. И разчитам, че следващата година, 2013 година, може би ще направим експедиция, тъй като американците, освен това имаме български доброжелатели, които работят в Щатите, в Англия, в Франция и са готови да спонсорират
развитието на този проект. Разбира се, се надявам, че на моралната подкрепа на държавата, защото на мен не ми е необходимо финансова подкрепа, тъй като виждам какво състояние се намира сегашната ни държава, сегашната ни родина. Но бих искал да получа морална подкрепа. Просто много се краде. Да. Има някакъв особен проблем. Нали, морална подкрепа. Още повече такъв проект, който много хора смятат, че е свързан с лудост. Или просто се оказва, че проектът наистина намира своята подкрепа в всички страни. Аз сега като виждам това, което вие правите като рутинна работа и като работа свързана с конкретни проекти, разбира се, оборва твърденията на нашия финансов министър за това, че в БАН работили само някакви феодални старци, които нищо не правили. Сега да ви кажа, аз не искам, нали, да влизам в повече полемика с хора, които ги няма, още повече, че точно пък финансовия министър Дянков едва ли би могъл да бъде някакъв капацитет и специалист, но както знаем, той много добре се изказва по теми, най-вече, които не разбира. Значи аз искам да взема отношение по този въпрос. Да, заповядайте. Значи да ви кажа право, след като преди 3 години залпово бяха изстреляни 500 учени от БАН, професори, включително и аз, от академията, ти да изстреляш, да пратиш в пенсионно самотение хора, които владеят по 2-3 езика, хора, които са дали 40 години от живота си в науката, това, разбира се, е престъпление. Ами не сте млад учен като Симеон Дянков. Очевидно за него това е критерий. Аз не знам, хората имат 40 годишен опит, ти ги изстрелваш в пенсионно самотение, да хората събират храната си от кофите за буклук. Плюс това аз не съм виждал никога една заплата на професор или доцент в академията и където да било, да е по-високо от 500 и 1000 лева. Да професорите, примерно, по-високо от 1000 лева не съм виждал и за доцентите повече от 600 лева не съм виждал. Добре, колеги, благодаря ви. Нека да... А това е доцент Смоленов. Да. Христо Смоленов. Вървим към завършване. Както казахме в самото начало, потопът е факт. То е ясно, че се е случило. Нали, вече оттам насетне трактовките за това, дали се е случило в времето, в което тук имало съществуваща цивилизация, дали това е останало запомнено, дали е останало вече като част от човешкото, от общо човешкото историческо културно наследство, като някакъв спомен, който през годините се е предавал дори на такова емоционално ниво дори, несъзнателно, нали, коментирахме името на Черно море. Всичко това е факт. Имаме ги и доказаните и необорими исторически, археологически доказателства за това, че тук и съществува наистина цивилизация. Разбира се, доказателства за тези за тази цивилизация се намират на сушата. Да, да. Това са Варна, Дуранкулак и така нататък. Тоест имаме две неоспорими свидетелства. Третото липсва, но това, в смисъл допълнителните артефакти, като това, което е тук на масата, но това дава ли основание да се отхвърля толкова с лека ръка една теория, която пък нека да се представим, че след няколко години, да речем, се открият още 5-6 такива артефакта на 5-6 различни места и тогава всъщност вече ще се окаже, че няма как да се оспорва. Значи, логиката, дава ли основание за толкова лековато, да кажем? Логиката толкова... на изследванията, които се провеждат до сега, аргументи, с които ние разполагаме, дават основание този проект да продължи с детайлизация в търсенето на селища, погребане под морската вода. Тъй като събитието потоп, това събитие, на което нашите брегове са били арена, е било много интензивно. То е довело до унищожаване на всякакви следи. Зато и трябва да бъдем много внимателни при подбора на методиката и начина на изследване на такива подобни артефакти. Черно море е наистина един уникален басейн, който на нас ни дава възможност да разгадаем тази история. И моята цел, и нашата цел, и целта на моя колектив е именно да намерим начини, средства и възможност да убедим нашето ръководство, че историята на България, цялата история на България, като се започне от неолитните селища, като се започне от тези многобройни селища, от най-новите находки на нашите специалисти в областта на археологията, нали? Това дава основание да задълбочим нашите изследвания в Черно море и да се стъпи на базата на този досегашен колектив, който има огромен опит и огромно желание да извърши тези неща. Още повече, че аз смятам, че под мъдрото ръководство на Българска академия на науките може да се достигне до крайен успех. Стига да успеем да убедим ръководството на БАН
че именно на дъното на Черно море е заровено кучето. Добре, аз запитам един такъв технически въпрос. Имаме ли такъв ние, българската държава, българската академия на науките, имаме ли такъв спускаем подводен апарат, който може да извършва такива изследвания? Вие някой път споменахте, че по времето, когато сте го правили, това нещо сте го правили с съветска, руска технология, техника. Значи, след това, искам да ви кажа, ние успяхме да закупим подводен апарат PC-8, който беше закупен през 1987 година. Така. Значи този апарат вече колко години го ползваме в нашата работа, разбира се. Но все още има проблеми, свързани с неговата редовна експлоатация. Нали? Но така или иначе това беше, имайте в предвид, че основните мотиви да бъде закупена тази подводна лодка в ония тежки времена, през 1987 година, да се даде 140 000 долара валута за закупуването от кайманите на този подводен апарат, това беше един героизъм. И това беше успех на моите колеги, на Илия Щирков. Ами това означава, че държавата е отдавала значение на науката? Отдавала наистина. В ремонта на нашия кораб Академик през 87... Естествено. Ремонта на нашия кораб Академик през 1987 година, когато беше закупен и когато вече пак отново беше поставен въпроса, когато бяха хвърлени 12 милиона лева и 3 милиона долара, 87 година, той влезе в редовна експлоатация, беше закупен 84-та година като риболовен траулер. Закупуването на подводната лодка PC-8. Всичко това бяха невероятни успехи на нашата морска наука, на Академията на науките. И лично на академик Ангел Балевски. Знаеш ли, имаше една фраза, която никога няма да я забравя, скоро време чествахме 100 години от неговото рождение на този човек. Ние бяхме мислили, че бяхме на Шкорпиловци и той каза, когато е отишъл да търси пари за кораба, е казал, няма България някъде да расте, освен на изток. Той имаше в предвид познанието, което ще получи тая държава, тая страна, нали, познавайки своето море. Искам да ви кажа нещо много важно, че всички черноморски държави до сега, включително Русия, Украина, Турция, Грузия, считат, че такова събитие, като такъв поток не е имал. Основавайки се на своите стари лаври от преди 20 или 50 години или 100 години. Добре. Благодаря много за това гостуване и за това, че днес на празничния ден успяхме да покажем една малко по-интересна и малко по-различна, даже доста по-различна от тематиката на нашето предаване. Тема, уважаеми зрители, това беше всичко от нас за днес. Ще се видим отново след нова година. Не в първите дни на новата година, някъде около 15-ти, когато ще бъде първото предаване на предаването за българската нация. Пожелавам ви приятно посрещане, изпращане на всички празници, които предстоят от тук на сетне. Бъдете живи, бъдете здрави и да живее България!